Напускам те. Смисъл? Напускам ви. Мисля, че така най-добре за всички. За кои всички? Това е някаква шега ли? Да няма друг мъж. Има ли друг? Няма значение. Марина, ако ми кажеш, аз бих приел, бих простил. Простиш? Ти на мен. За какво да ми прощаваш? За това, че ме хвана тук и ме направи някаква готвачка и чистачка. Ти ли говориш? Ти си му майка. Ти си му майка. Той няма нужда от мен. Никой в това семейство няма нужда от мен. Шофиш ли се? Не, Петре. Ние не можем да се шегуваме. Знаеш ли защо? Защото ти се превърна в един празен селски екран, който за 20 години не успя да ми обясни какво е засада. Марина! Спри го този телевизор. Спри тая една и съща картина, гади ми се, разбираш ли? Спри го! Да гърми някакъв матч! Всеки един матч от всяка една точка на света и този матч после да бъде дискутиран, анализиран, фатален за човечеството. Писта ми! Кажи нещо, бе! Ще живея живота си както искам и както заслужавам! I am